Господи, благодарим за всеки един син и дъщеря, които са тук на това място. Господи, благодарим Ти, че ще бъдем Твоя почивка и Ти наша. Господи, това е времето, в което всеки един от нас с това поклонение Ти казва: Аба, искам да бъда Твой син, над когото Твоя дух да почива. Аба, искам да бъда Твой син, над когото духът Ти да си почива. Много често пъти ние казваме, че имаме нужда от почивка в Господа, но истината е, че и духът на Господа иска да си почива върху нас. Както когато духът на Господа слезна върху Исус и се чу глас от небето: Това е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. Ето ни, Аба, ето това е времето на заветът ни с Теб. Почивай си в нас и ние ще си почиваме в Теб. Това е времето на завета ни, Господи. Времето, в което ще чуем: Това е моят възлюбен син, в когото поставих своето благоволение. Това е моят възлюбен, над когото ще разширя благоволението си. Това е моят възлюбен, на когото казвам да, и никой не може да каже не. Нито обстоятелство, нито нищо, нито финанси, нито сегашно, нито минало, о, нито настояще. Това е моят възлюбен, над когото съм казал да. Над когото съм казал да. Почивай си в нас, Аба, и ние ще си почиваме в Теб. О, това е нашият завет с Теб днес. Почиваме си в Теб. Почивай си и Ти в нас. Почивай си в Теб. И Ти в нас, и аз в Теб. Ти в мен и аз в Теб. Можеш ли днес да направиш своят завет със своят Аба? Нека всеки син и дъщеря, която вярва и обича своят Аба, да направи днес завет на почивка. Завет на почивка. О, благодаря Ти, скъпи Святи Дух, че ще бъда място на наслада и почивка за Теб. О, днес правя завет с Теб. Днес подновявам заветът си. О, подновявам завета между небето и земята. Подновен завет между небето и земята. Нека бъдем, Господи, Твоя почивка и Ти да бъдеш наша почивка. Нека, Господи, да бъдем наслада за Теб. Знаете ли за какъв баща говорим днес? За този, който създаде небето. За този, който създаде земята. За този, който създаде дори най-високите върхове на земята. За този баща, който създаде огромните океани. За този баща, който създаде най-високите върхове. За този баща, който държи вселената в ръцете си. За този баща, който Ти казва: Не бой се, аз съм с Теб. О, не бой се, аз съм с Теб. Където и да отидеш, аз съм с Теб. Дори да се простеш напред, аз съм с Теб. Дори да се върнеш назад, аз пак съм с Теб. Дори да мратнеш наляво или надясно, аз съм с Теб. Не бой се, не бой се, не бой се. Бъди силен и смел, бъди силен и смел. Стани дъще Сионова и облечи великолепните си одежди на хвала. О, за този баща говорим, който е с нас всякога и винаги. Той не се срамува от провалите ни. Нека ви кажа една истина днес. Той не се срамува от провалите ни. О, точно обратното. В нашият провал, в нашето неможене, в това, което ние сме слаби, Той се изявява силен. Там, където ние не можем, там, където нашите сили са свършили, тогава Духът на Господ казва: Това е моето време, ела. О, моето време на прегръдка за Теб! Моето време на прегръдка за Теб! Готов съм да Те прегърна! Готов съм!
съм да покрия голотата ти. Готов съм, готов съм, готов съм, готов съм, готов съм да бъда Богът на провалите ти. Готов съм да бъда бащата, който те обича. Готов съм, готов съм, готов съм. Никога няма да те оставя и никога няма да те забравя. Никога няма да те оставя и няма да те забравя. Шера масата рабрасая, кера масата рабрасай. Хвани това слово на бащинство днес. Хвани го и кой живей. Хвани го и кой живей в името на Исус. В името на Исус. Може ли да отдадем слава на Господа? Колко от вас искате честно? Преди да отговорите, наистина се замислете, защото в мига, в който дигнеш ръка, ти казваш да, Господи, и небето наблюдава това. Колко от вас искате Господ наистина да бъде ваш Господар? Халелуя! Халелуя! Може ли много набързо ще споделя едно слово с вас? За тези, които имат Библии, мога да отворите в Матей 19:16. Ако искате, може да вземе местата си. Имам нужда от вас хваление. Ще ви помоля да останете. Бърза ще бъда. Няма да отнема много време. Обърни се до човека, до теб и му кажи: направи Господа своя Господар. Отворете с мен в Матей 19:16. Скъпи Святи Дух, благодарим ти за Словото, което ще изговориш. Ние сме нищо, ние сме никой. Ти си този, който си важен, ти си този, който трябва да бъдеш интересен. Ти си този, който трябва да изпъкнеш на това място. Ти си царя, ти си господаря. Ние сме просто слуги, Господи. Нищо повече. В името на Исус. И ето един дойде при него. Във вашите преводи може, ще е добре да следите заедно с мен, ако имате Библии. Във вашите преводи може да казва, че вместо един се пише младеж. Тук се разправя, много пъти сме чували тази сучка, много пъти сме чели това слово, сме попанали на това слово и се казва, че един младеж дойде при Исус. Нали знаете историята, когато го попита, нали, какво да направя това, онова, обаче докато четях тази история, Господ буквално спря погледа ми върху нещо, което до сега не бях виждала. Вярвам, че ще ви благослови. И ето дойде един при него и каза: Учителю, какво добро да направя, за да имам вечен живот? А той му каза: защо питаш мен за доброто? Един има, който е добър, но ако искаш да влезеш в живота, пази заповедите. Каза му: кои? Исус каза: тези, не убивай, не прелюбодействай, не кради, не лъжесвидетелствувай, почитай баща си и майка си и люби ближния си, както себе си. Младежа му каза: всичко това съм опазил от младостта си. Какво още не ми достига? Исус му каза: ако искаш да бъдеш съвършен, иди продай имота си и дай на бедните и ще имаш съкровища на небесата и елай ме следвай. Но младежа, като чу това слово, си отиде наскърбен, защото беше човек с много имот. А Исус каза на учениците си: истина ви казвам, мъчно ще влезне богат в небесното царство. И пак ви казвам, по-лесно е камила да мине през иглени уши, отколкото богат да влезне в Божието царство. А учениците, като чуха това, много поразени си казаха: като е така, кой може да се спаси?
А Исус ги погледна и им каза: за хората това е невъзможно, но за Бога всичко е възможно. Тогава Петър в отговор му каза: ето, ние оставихме всичко и те последвахме. А с нас какво ще стане? А Исус им каза: истина ви казвам, вие, които ми последвахте, при новорождението, когато човешкият син седне на славния си престол, също ще седнете на 12-те престола да съдите 12-те израилеви племена. И всеки, който е оставил къща, брат или сестра, или баща, или майка, или жена, или деца, или ниви, заради моето име ще получи стократно и ще наследи вечен живот. Кажете амин. Първото нещо, прочетох тази история, може би доста от вас я знаете, може би най-вече я прочетох за тези, които не я знаете. Първото нещо, на което Святия Дух спря погледа ми, беше това, че този младеж дойде при Исус и той му каза: учителю, на еврейски равуни, което означава, че той го е приемал като учител, но не като Господ. Ето това е ключът, това е основата, поради която този младеж, сърцето му, всичко друго беше в сърцето му, но не и Господ. Той чуваше за някакъв там Исус, говорило се за някакъв там Исус, който прави чудеса, който прави, извършва велики дела, и ще отида тук, виж, да попитам какво ще стане за мене. Фокусът му беше самия той, как ще се спася, не беше този, който спасява. И той му каза: учителю, и тогава, когато прочетох това, Святия Дух ми каза: спри. Учителю, какво прави един учител? Например, пастор Андрей, идвате тук в църква, учи ви, казва ви това, така казва Словото, така казва Господ. Това е учение. Но когато се преберете в къщи, във вас, той с вас ли се пребира? Не мога да ви чуя. Не. Функцията на учителя е, когато отиваш в училище, ще ви дам и друг пример, когато отиваш в училище, дори да е най-перфектната госпожа, най-перфектният учител, той те учи и показва ти, и казва ти как, кое, как да правиш. Но истината е, че ти се прибираш в къщи. И след това, това, което си научил, нали знаете, има деца, които когато учителката преподава по време на час, и след това, когато се пребере, всичко ли запомня децата? Не. Какво трябва да направят? Трябва да се прегледат вкъщи това, което са научили, това, което госпожата е преписала, това, което всъщност са преписали от дъската. И това, на което Господ спря погледа ми, беше, че една от причините, поради които този младеж беше егоистичен и себецентричен, че не разпозна, че всъщност той е Господ. Той не беше, Исус не беше просто учител. Тези, които го разпознаваха като Господ, живота им се променяше драстично. Искате ли да ви го докажа, да ви го покажа? Искате ли? Наистина? Да речем, пастор Андрей, нали? Примерно това, което Господ ми показа и това, което ще ви стане по-ясно. Да речем, той е пастор Андрей. И хората, дадени хора му казват: Андрейчо. Хората го разпознават като стария Андрейчо. Да, той преди е бил стария Андрейчо. Той е бил Андрей от стария човек. Но когато той е срещнал Христос, когато той е срещнал Господа, Бог го е направил свой служител. И го е селектирал, и го е помазал. Селектирал означава, отделил го е за себе си. Вече той не е на света. Каквото е било в света, било е до вчера. Всеки ден Бог прави нещо ново. Съгрешил си, имаш връзка с небето, Бог ти казва: тук и тук съгреши. И това, което се случва, колкото и да е помазан той, колкото и да е селектиран той, той да е пастор, ти може да отидеш до него и да му кажеш: Андрейчо. Но това, че той е пастор, няма да послужи в твоя живот, защото ти го разпознаваш като Андрейчо. Той може да е пастор, но ти, ако го разпознаваш като Андрейчо, ще си останеш с него с приятели като Андрейчо. Но ако го разпознаваш като пастор, ще бъдеш съд, който това, което е в него, ще се излее и върху тебе. Това беше една от грешките, едни от нещата, с които този човек, този младеж, не можа
всъщност да разпознае кой всъщност е Христос, кой всъщност е Исус. Защото Исус не е само учител, Исус е Господ. Другото нещо, на което Святия Дух спря погледа ми, беше Мария жената, която, нали знаете, когато Исус отиде в един от дома на фарисеите и му направиха трапеза и те седяха, ядяха, общуваха си, говореха си, и когато тази бунница, преобраз, нали, жена, която е проститутка, отиде в дома им и това, което тя направи, е просна се, буквално се просна в краката му. Просна се в краката му, имаше стъклен алабастров съд. И в този алабастров съд имаше миро, скъпоценно миро, което струваше много, много, много. И тя го изля на нозете му и го наричаше Господарю мой, Господарю мой, Царю мой, което говори, че тя го разпозна като Господ. Алелуя. Искам да ви попитам, чий живот се промени след това? Този на бунницата или на този, който беше много богат и имаше имоти, имаше всичко, имаше слава, имаше пари, имаше име, но той се остана същия. Но тази проститутка се издигна като апостолка на Господа, понеже разпозна Господ като Господ, а не като учител. Понеже в дома, в който бяха поканили Исус, те го наричаха Равуни, учителю. Той се остане учител за тях. Исус възкръсна, той е Господ. Но те не срещнаха възкръсналия Христос. Те срещнаха Равуни, учителя, и се останаха само до там, до учението. Но Господ има нещо повече за вас, църква, пророчески дом. Господ иска да ви скачи на следващо ниво. Господ иска да го направите господар в живота си. Свърши времето на учителството. Време е да поставим Христос като господар на живота ни. Амин. Амин. Това е за теб, Господи, не е за мен. Това ръкопляскане е за Христос. Второто нещо, на което Святия Дух спря погледа ми, попита го, учителю, Андрейчо, примерно, как може да имам вечен живот? Отивам на църква, ще си дам десятъка, ще си дам дарението, ей, ще стана перфектен християнин. Окей, ще стана перфектен християнин и Господ ще запише името ми в книгата на живота. И той го попита, как може да имам вечен живот? Вижте, той не се интересуваше от този, който дава живота. Той се интересуваше само от живота. Не знам дали схванахте. Скъпи Святи Дух, помогни ми, моля те. Да речем, аз съм, имам собствена автокъща. Кажете амин. Амин. Аз съм собственик на автокъща. Амин. И идва човек до мен и ме пита, Илиана, пастор Илиана, как може да имам тази кола? Без да има връзка с мен, иска да получи колата ми. Без да има връзка с мен, иска да вземе колата ми от автокъщата. Това според вас възможно ли е? Не. Някой от вас, ако бъде собственик на нещо, ако бъдеш продавачна, ако имаш собствен магазин и имаш стока, би ли си дал стоката на човек, който няма връзка с тебе? Но ако е твоята сестра, ако е част от дома, ако е част от тебе, ако е част от тебе, и виждаш, че има нужда от това нещо, което ти имаш, той без да ти го поиска, ти би ли ми го дал, понеже го обичаш? Да. И второто нещо, на което Святия Дух спря погледа ми, беше това, че той всъщност искаше живот, но не търсеше този, всъщност не искаше, въобще не искаше да приеме този, който дава живот. Колко от вас вярвате, че Исус дава живот? Алелуя. Вие го вярвате, но той не го вярваше. Третото нещо, на което Святия Дух беше спрял погледа ми, беше, че той всъщност усещаше в себе си недостатък. Понеже той се обърна към Исус и каза, какво не ми достига? Какво не ми достига? Знаеше, че нещо не е наред с него. Но понякога, въпреки че знаем, че нещо не е наред с нас, знаете ли причината, поради която не искаме да се променяме, въпреки че го осъзнаваме от време на време? Понякога съвестта ни започва като лампичка в тъмното, когато светваш една лампичка в тъмното, изведнъж нещо ти прищраква и светва. И този младеж осъзна, че нещо не е наред със себе си. Но знаете ли кое беше нещото, което го задържаше?
което задържаше неговата промяна. Искате ли да ви кажа какво? Понеже сърцето му беше пълно с богатството му. Тук искам наистина да отворя една скоба и за хората в интернет, които ни гледат, и за присъстващите. Няма лошо в това да си богат. Няма нищо лошо в това да имаш къща, в това да имаш злато. Няма нищо лошо. Амин. Наистина. Нека да имаме. Господ иска да имаме. Не може нашия Господ да бъде нашия баща. Нашия баща, защото той е наш баща. Нашия баща да бъде цар, а неговите деца да бъдат просяци. Аз не го вярвам това. Ако аз съм една принцеса, никога няма да позволя моите деца да просят. Но ако моите деца са далеч от мен, те ще си бъдат просяци. Но ако са близо до мен, ако са в двореца ми, ако са в моето присъствие, те ще бъдат царски синове. Алелуя! И царски дъщери. Следващото нещо, което, на което Господ спря погледа ми, беше това, че учениците, понеже те чуха разговора с този младеж, и му казаха Петър. Петър беше човек, който даде къщата си на Исус. Петър беше човек, който, въпреки че много говореше, въпреки че допускаше много грешки, въпреки че изкара меча си и отряза ухото на първосвещеника, отряза му ухото, много говореше. Петър беше... Ако някой му каже нещо, веднага скачаше и налиташе на бой. Въпреки всички тези лоши качества негови, той даде думът си на Господа. И знаете ли какво се случва, когато дадеш думът си на Господа? Ставаш негов дом. Алелуя! Ако ти днес дадеш думът си на Господа, той ще ти даде ключовете за небесното царство. Алелуя! Няма значение какъв е характера ти. Няма значение колко лош си, колко бъбрив си, колко недостатъчен си. Това е работа на Господа, не е работа на човека. Понеже когато Исус трябваше да влезне в Ерусалим, изпрати учениците и каза, отидете на еди си кое място, еди си кой човек и той ще ви даде магаренце. И когато ви попита за какво е, кажете на Господа му трябва. Ако си магаре, кажи на врага, на Господа му трябвам. На Господа му трябвам. На Господ му трябват магарета, не коне. На Господ му трябват магарета, не коне. Кажи на човека до теб, на Господ му трябват магарета, не коне. Знаете ли защо? Магарета и нати. Магаретата са и нати. Но колкото по-инати са, толкова повече Господ се прославя. Понеже славата след това остава за Господа. Това, което Исус отговори на младежа, е със закон. Понеже той дойде при него и му каза, аз не прелюбодействам, аз почитам баща си, аз почитам майка си, правя това, правя онова, правя това, трето, пето, десето правила, религия, закони. И Господ му отговори със закон. Ако имаш законно мислене, Господ ще ти даде да мислиш по законен начин. Със закона се отговаря на закон, с благодата се отговаря с благодат. Вярваш ли в закона, получаваш закон, вярваш ли в благодата, преумножава се благодата. Не случайно апостол Павел казва, благодат, милост и мир да ви се умножава. Той не каза, да се те Божи заповеди да се преумножават във вас. Другото нещо, на което Господ спря погледа ми, беше, че той предпочете земните съкровища пред небесните. И моя апел към вас е, дори към вас самите, извинявайте, че ви обръщам гръб, скъпоценни на Господа. Моя апел към всеки един от вас е, не съм излязла тук като някоя тартурка да тарствам над вас, да ви господарувам. Не, далеч съм от тази мисъл. Аз не съм по-различна от вас. Господ няма любимци. Обърни се до човека, до теб и му кажи, Господ няма любимци. Господ няма любимци. Той обича всички еднакво. Той обича всички равно. Но разликата е, примерно се питаш, тогава защо някои са по-помазани, някои по-малко? Защото плащат цена.